Ако познае на колко сте години или колко процента имате на вашето устройство, трябва да се абонирате и да оставите лайк. И да напишете в коментарите Кристиано Роналдо е най-добрия. На български или на английски, няма значение. Добре, ако сте на 9%, сте аут. Ако сте на 8 години, пак сте аут. Ако сте на 14 години, сте аут. Ако сте на 100%, сте аут. И последни два въпроса. Ако сте на 1%, сте аут. И последен въпрос. Ако сте на 9,5%.